Разчитаме, че този наистина рекорден брой се случи благодарение на множеството инициативи, които се провеждат, благодарение на това, че вие журналистите обръщате внимание на постоянно нарастващата нужда от кръв и кръвни продукти и множеството акции, които се организират. Става все по-популярно, за щастие, това, че всеки един ден даден човек има нужда от преливане на кръв и кръвни продукти. Така че изключително сме благодарни на всеки един отзовал се. Разчитаме 2025 да бъде в още по-положителна насока всичките тези акции и кампании, които ще организираме. И със сигурност с всяко едно мое кръводаряване ще се опитам да доведа повече хора. Първата акция, която съм сметнал, че ще бъде възможна след 3 месеца от предходното кръводаряване, ще бъде по повод 8 март и ще бъде насочена към дамите. Така че предстои отново да бъдете поканени за една положителна акция. Още от сега я съобщаваме, така че всеки може да поеме този ангажимент за 7 март фактически. Нуждата е ежедневна. Не сме в активния летен сезон, в който знаете всички, че тогава многократно се увеличава броят на хората, които се нуждаят от кръвопреливане, но и към момента множеството лечебни заведения с хирургическите си специалности наистина изпитват тази нужда. Да, справяме се, но всеки един кръводарител е важен. Аз нередовно давам кръв, когато се наложи на познати и на приятели.